Thank you, Mr. President. Уважаеми господин комисар, уважаеми колеги, първо бих искал да изкажа своята благодарност към моя колега господин Бил Нютън Дън за цялостната работа и най-вече за това, че успя да удържи на позициите си през целия процес и да защити много добър доклад. Високото съдържание на фосфати в перилните препарати има доказан силно негативен ефект върху морската и речната екосистеми. Фосфатите и фосфорните съединения, които се съдържат в перилните препарати за миялни и перални машини, стимулират силно размножаването на водораслите в езера, реки и моретата, което води до нарушаване на нормалната животинска и растителна популация в тези среди. Някои страни членки вече са успели да забележат необратимите щети от употребата на фосфатни перилни препарати и започнаха да вземат юридически мерки за предотвратяването на по-тежки катастрофални последици. Комисията по околна среда и обществено здраве към Европейския парламент показа своята загриженост, като подкрепи включването и на перилни препарати в обсега на регламента. През изминалата седмица бях на конференцията в Дърбан и бих искал да споделя с вас факта, че борбата за по-чиста планета усилено върви напред. В този контекст съм убеден, че Европейския съюз трябва да покаже отново силна воля и лидерство в световен мащаб, създавайки все по-високи стандарти за опазване на околната среда, но и развиващи иновациите и научно-изследователската дейност. Благодаря за вниманието.